Здравейте! Това е следващото видео за Panthelon. В него ще разберем какви менюта има в Panthelon и кое за какво се ползва. Пак повтарям, някои менюта може да не са налични при вас, заради това, че ползвате по-ниска версия или заради това, че са ограничени от вашия администратор. Но, нека да започваме по менютата. Менюто настройки се ползва за настройване на Panthelon, а също така и за въвеждане на номенклатури. Тук може да въведете вашите клиенти и доставчици, артикули, производствени спецификации, мерни единици и други номенклатури. Тези номенклатури след това се ползват в модулите, които се намират надясно от настройки. Имаме модул поръчки. Тук са поръчки за продажба и поръчки за покупка. Каква е разликата между поръчки и стоки? Поръчките не ви изменят наличностите на склада. Т.е. ако някой поръча при вас нещо, това остава в склада. Докато ако някой дойде при вас и си купи нещо, вие трябва да ползвате модул стоки, за да му дадете стоката, която е поискал. Panthelon моментално намалява наличността в склада. Има и различни изключения, но тях ще ги разгледаме по-късно, като например издаване на фактура за аванс, която също не пипа склада, но не може да бъде издадено от поръчки. Модул производство. Тук се произвежда. Какво се произвежда? Това, което произвеждате на база на производствените спецификации. Тоест, производството също е свързано с склада, но то генерира документи, които отиват в стоки и намаляват материалите в склад материали, увеличават готовата продукция в склад готова продукция, най-общо казано. Модул сервис се ползва, ако продавате стоки, които имат гаранция. Пример, продавам телефони. След 2 месеца се появява клиент и казва, че телефонът не работи. Аз мога да получа телефона, за което ще създам документ за получаване от клиент. Ако мога да го оправя, го оправям. Ако не, трябва да го изпратя към доставчик, от който съм го купил, да го оправи той. След това имаме обратното. След като е поправено доставчика, той го връща и след това ние го връщаме на клиента. Тук има различни сценарии, като например клиента донася телефон, който е купен от нас, но вече не е в гаранция. Ние, разбира се, можем да го поправим. Има и друг сценарий. Клиента донася телефон, който не е купен от нас. Ние също можем да го поправим. Финансите събират транзакциите от всички останали модули. Тоест, ние ако издадем фактура от модул стоки, тя трябва да се осчетоводи. Тоест, издаването се случва от стоки, обаче осчетоводяването се намира в модул финанси. Служители. Тук се въвеждат служителите. Това не е само ТРЗ програма, това е и човешки ресурси. Т.е. тук може да въведете имената на служителите, кой кога е роден, семейен ли е, не е ли, какви квалификации има, през какви изпити трябва да мине, за да работи при вас. И едно предимство на Panthelon, което го отличава от много други програми, тук може да се въвеждат командировки. Анализите са налични само в двете най-високи версии на Panthelon и изискват специално настройване, затова няма да говорим за тях. Десктоп почти не е интересен, най-важното е да ползвате табулаторен метод и помощ ви праща в интернет да четете инструкции или да се свържете с нас или с колегите за отдалечена поддръжка. Благодаря. Това е за менютата. Продължаваме с следващото видео.